Стипендии за отличен успех ще се увеличат с над 50% от следващата финансова година, но ще бъде променен начинът на раздаването им. Броят на стипендиантите в едно училище вече ще зависи от броя на отличните оценки на държавните зрелостни изпити. Стипендиите в момента са 21 лева и не са актуализирани от почти 9 години. Маги Назер е на 15 години. Ученичка в 9-ти клас в Националната гимназия за древни езици и култура. За добрия си успех през първи учебен срок, за 3 месеца тя ще получи поощрение от 63 лева. Толкова са получавали стипендиантите и когато Маги е била първи клас. Смятам, че подобна смешна сума не би могла по никакъв начин не само да поощри, но и да подпомогне по някакъв начин стипендиантите. Казват, че образованието в България е безплатно. Да, но всъщност не е точно така. В отворено писмо до Министерството на образованието Маги пита защо след като минималната работна заплата се актуализира всяка година, стипендиите не са мръднали и с стотинка. От Министерството планират повишение на парите, но след въвеждането на промяна в определянето